Този да дойде и каже, това не си мисла. Всъщност съм сериозно. Окей. Той казва, Не, аз знам, Така, да, айде сега тук, ти не трябва да взимаш въображаеми чаши. Той дигна и казва, хайде сега, да се чукне всички, хайде всички, ура, ура, чакай малко. Абе, не посреща си, ами хирта, да? Някъде си едваш на маса. Май, сграда си. И да са, тя отзад да дойде, цветане и така да ги кажи към това. Няма се обясних всичко, те сега ще ти обяснят. Време на здраве, всичко с нас се появява. Вие никой не трябва да я види. Вие сте така, фронтално. И ап, и той спи, чакайте. Не усещате ли, че сградата ни греете? Предлагам да вдигнем тост за всички присъстващи тук тази вечер. На здраве за всички от 70-ти някоя източа. Чак! Усещате ли, че сградата ни греете? Да, няма бомбардировка. Няма, бе, сега се чушаме, бе. Точно така. Ама защо в две ръце, бе? Ами, защото е две чаши. Ти това ти е проблем, защо с две ръце? Няма чаши, но ти е проблем. Не, че с две ръце ти е проблем. Усещате ли, че... Цвета на нивя. Чакайте тя да седне и тогава пие. Роби!